И здравейте потребители на YouTube, аз съм Иван. И тук с мене Криско. И това е втора част на някаква си игра. Дай му! Забравихме да изключим играта, чакай. Айде, давай, играй. Това е втора част, дано тук да ми провърви. Той, виждате, е 3, аз бях 1, сега съм 2. Бегай! Уч! Тихо, бе, мога. Айде, бе, стой там. Гледай го, как се влачи по муцуна. Майко, какво прави това, бе? Ой, това не мога да дам назад, бе. Бегай! Гледай се, какво прави. Бати го реши. Ооо! Ма това му изреза краката. Да. 3 на 3. Да, изрезал му е. Ей, с опашка да ти представя гълбуната. Гледай се, как падаш. Идва Боби Гледай се, пасуняка. как умираш. Боби пасуняка. Как ме би, бе? Мене. Дай му. Майко, как ти се размина опашка? О, как те натиснах с... Гледай го, братле, гледай гумите, това не може да се държи, гледай. Виж му главата. Тирекс. Йо, бе. Майко, това за малко. О, главичка. Днеска май ще съм шампион. Видя ли как се такова по глава? Гледай се, сега ще ти демонстрирам. Гледай, по глава. Видя ли какво направи, бе? Как се огана главата ти? Видя ли как се огана? Ти видя ли как бре? Не видях. Ой, баха. Тапак. Изравниме това тапановче. Това гоблинче, гледай го. Кокошките тази част няма ли да правят нещо? Не! Гледай, братле, виж какво му е главата. Гледай, тия прегази. Ти му прегази главата. Стига, бе. Стига, бе, мутни малко. Как се смееш? Бихте. Брам, бракадин. Видиш, вали? Чувате ли го то как се смея? Много. Гледай се с тази човка му. Ай, стига, бе, тапак. Не! Как се огана главата. 4. Видя ли как се огана главата ми? Видя ли какво съм ти направил? Колело. Бегай! Чувате ли го? Айде, се ще бия. бум шакала, дай му 300 водрага. Какво е твой пасион? Малш, бале. Така Боби пасуняка. Какво? Боби пасуняка? Тук е Боби смърдолака. И пуши цигара и пие. Мертвец. Тъй назад, бе. Нима, бе. Бек. Айде, умирай! Водата. Лилито пингвин, как ме спаси, добре, беше тъпи пингвин. Той предишната част те спаси. Те го бутна и той му удари в потик. Стига, бе. Майко! Гледай се, какво става? Мауи! Главата ми се огана, видя ли? Вот, зим горе. Оле! Уи, беги. Чук. Айде! Бойко, какво правиш, бе? Играем си.
Вземи, Криско, не е така, че ще ми бият. Ще ми спрат. Ще те панем за козата, че те... О, не! Не на пръста. Не! Това ме фана. Уч! Айде! И твоите глава и на то главата. Трябва нова железарията. Вземи, Криско. Вземи на това 0, бе. Аре, бе, паде, бе. Фи. Така. Фи. За какво повтаряш? Фи. Не! О, такава! Вземи там! Та победа на 0, бе. Айде, играй. Уч. Бихте. Едно. Знаеш какво магийка направих? Ева, бе! Аз ще си съм оставка. Тихо, бе. Наказвам. Ти наказваш. Аз пребивам. Хайде, стига, бе, то череп. Искаш да го махнем с муцуната ми. Ответ. Бам-бам, Аз искам да ти- се. Бам-бам. Да ти го натресем. Те го петела пак. Петела Роко. Роко бароко. Айде, умире, бе. Край Виж, Валентино. Падна ми гумата. Ама те бих. Ай, 15% ми, бе. Мани, аре още. Хайде! И това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Благодаря, че бяхте с нас. Аз бях Иван. Тихо, бе, Криско. Аз бях Криско и ще се видим в следващия клип. Чао!